Здравейте, драги зрители! Вие сте с поредния епизод на подкаста Музикална мисъл. Днешният ни гост е една доста интересна и всестранно развита личност. Той е филолог по образование и освен с музика се занимава с преподаване на български, английски и гръцки език на чужденци, но далеч това не са всички дейности, с които се занимава днешният ни гост. Той също така е певец, изпълнител на народни песни и изключително голям ценител на българския фолклор и на българските народни традиции и обичаи. Любовта към музиката и фолклора е наследил от баба си, която е пеела и разказвала приказки и случки от бита. Това го запава да събира битови предмети, да започне да чете и изучава народни обичаи и традиции, не на последно място и да започне да пее. Пеенето и музиката са него спътник, откакто се помни, а да участва в Пирин фолк е негова детска мечта. От многото дейности, с които се занимава днешният ни гост, присъства и писането на поезия, като той е автор на текста на песента "Ти ли, брате", която е част от неговото стихотворение "Подялба". Какво още ще научим за днешният ни гост, ще разберем от самия него. За мен е изключително удоволствие да ви представя Божидар Златков. Здрасти, Боби! Много се радвам, че прие моята покана и първо искам да те попитам в какво настроение те намираме днешния хубав ден. Здрасти, Марта, и здравейте на всички зрители. Благодаря за поканата. Много ми е радостно да бъда тук, в добро настроение съм. Благодаря за уважението. За мен това да изберете един от вашите колеги да поканите голямо уважение. И много се радвам, че сме заедно и ще направим този разговор днес. И аз изключително много се радвам. Искам първо да те попитам, как успяваш всичките тези дейности, които изброихме, да успяваш да съчетаваш и да намираш време за всяка една от тях? Разкажи ми, много ми е любопитно да разбера как толкова много дейности успяваш, нали, за толкова, така, за 24 часа денонощие в един ден да правиш толкова много неща. Както каза, денят е от 24 часа, тя нощта влиза в него. Първо, съм много организиран. Второ, почти всички неща, с които се занимавам, ги правя с голяма любов и ги правя за удоволствие. Тоест, това са неща, които ме зареждат. Имал съм случаи куриозни, в които мои приятели или колеги съм дочувал, че си говорят, че взимам някакви наркотици или някакви вещества, за да мога да издържам. Не е така, никога не съм опитвал. Просто това, което правя, ме зарежда. Има моменти на изтощение и моменти, които почти се отказвам, но слава Богу съм ги преодолявал. Първият въпрос, който искам да ти задам е да те върна така малко назад във времето, да ми разкажеш първо малко за теб и за твоето детство, къде си израснал и с какво ще запомниш този период от живота ти. Може би, както всяко дете би трябвало да каже, моето детство беше много щастливо, мога да го кажа с чисто сърце. Израсъл съм на село, където все още живея. Израсъл съм във време, в което бабите и дядовците се пенсионираха на една по-ранна възраст и имаха време за внуците си. За съжаление, аз не помня моите дядовци, но едната от моите баби е изиграла ключова роля в моето развитие като личност. Защото по стечение на обстоятелствата тя се грижеше за мен много, много време, не ходех на детска градина. И това води до едно безгрижие. Слушахме Националното радио. Тогава по Националното радио имаше много качествени неща, които реално несъзнателно аз съм попивал и приемал. Всички тези приказки, истории и отделно, нали, животът на село, природата, свободата, това да излезеш навън. Това е било моето детство. А имаше някакъв такъв момент от тези времена, които да ти се така запазил и до ден днешен да се сещаш с хубави мисли за него? Нещо по-специално? По-специално, само да помисля. Винаги около мен се е пело и се е танцувало, имало е музика. Може би да, сега ще кажа нещо куриозно. Преди няколко години ме бяха поканили в моята детска градина да гостувам и едната от учителките, не го помня този момент, ми каза, че като малък са ме видяли някъде въгъла с дезодорант ли с някакъв предмет и така като микрофон, и тя казала: "Какво правиш?" И аз съм казал: "Аз съм Емил Димитров, аз съм певец." Може би тези моменти. Имам някакви откъслечни спомени от детската градина. Също много обичам да декорирам, да организирам. И имаше един момент, в който си спомням как лелката ми беше дала една кърпичка и аз на масичката я слагах не по диагонал, и отгоре слагах една ваза. Нали, това също много обичах да декорирам, да украсявам. Оттам любовта ми да събирам стари предмети, имам колекция. Такива комични неща от моето детство. Така, разказани, нали, малко за детството си и спомена за музиката, и затова искам да те питам едно нещо, което споменахме в анонса, е, че ти имаш една детска мечта да участваш в Пирин фолк. Как се зароди тя и въобще имаше някаква представа как се е появила тя?
Ами, както казах, аз винаги съм слушал музика. Сега съм израсъл в шопския край и съм бил изложен доста на шопско пеене, но не мога да кажа, че това ми е било любимо от детството. Аз винаги съм харесал македонските песни, пиринските песни, по-лежерни, по-сладки. По това време беше излязла вече марката Пирин Фест с композитора Никола Ваклинов. Нали, той беше включил цигулка в македонските песни. Те бяха една идея по-така шлагерни и много ги слушахме. Плюс това по това време вече имаше и частни радиа, това много се тиражираше. Отделно 92-93 година, когато фестивал все още беше изцяло на живо с два живи оркестъра, големи имена на македонската музика излизаха. Йорданка Върджийска, Ганчо Николов, големи имена, които за съжаление Любка Рондова вече не са сред нас. И те са били някакви идоли. Плюс това мога да кажа, че все още имаше много големи концерти. Аз си спомням един концерт в зала Универсиада, как бях там, да бек вокалистките, те ми дадоха автограф, Любка Рондова също ми даде автограф. И може би оттам остана. Отделно винаги са, примерно вкъщи, майка ми ме оставила да спя на сръбско радио, за да слушам нещо, нали, да не се будя толкова лесно. По националната телевизия тогава пускаха много опери. Нали, това също, тя казваше, ти беше много палав. Единствените моменти, в които се окротяваше и се сядаше, беше когато пускаха опера. И ти беше пред телевизора. Така че музиката оттам е дошла. А мечтата за Пирин фолк, това е една голяма трибуна, една голяма сцена за изява за такъв тип музика. И естествено аз исках да бъда на нея. Случайно се случиха нещата, за моя радост. Една от първите ми песни, първата ми авторска песен, беше селектирана на предварителен кастинг, за да участва в фестивала и така се появих там през 21 година. Първата тема, която искам да захванем, както ти спомена за фолклора, и аз като човек, който доскоро се е занимавал с народна музика и с фолклора, искам това да е първата тема, върху която да наблегнем и да си говорим. И първият ми въпрос, който искам да ти задам е: какво за теб е фолклорът и колко голямо значение има той в твоя живот? В моя живот има основно значение. Сега тук напоследък се замислям, че може би е хубаво да избягваме думата фолклор. Аз лично се опитвам да избягвам, защото тя е чужда дума. Може би да говорим за национално наследство или културно наследство, както е европейския термин, а пък аз си харесвам и нашето народно творчество. Това е нашия живот на българите, на балканджиите като цяло. И изобщо всеки народ трябва да знае и да тачи своето историческо минало, културно наследство, словесния фолклор, музикалния, танците. Така че това, ние българите сме много свързани с фолклора. Той присъства по всякакъв начин в нашето ежедневие, независимо дали го осъзнаваме или не. Сега, доколко това е фолклор в чистия си вариант, това е друга тема, но там ще отидем в една доста дълга дискусия. Моето ежедневие, аз нон-стоп около мен има музика. Ако не слушам нещо в момента, то тя е в главата ми. Има някакъв ритъм винаги. А пък когато слушам, нали, много често това е фолклор, въпреки че слушам разнообразни стилове. Отделно ролята на нашето културно наследство за възпитанието на младите. Също това е много важно. Как реагират децата, по какъв начин те се докосват до нашето минало. Аз съм много щастлив, пак казвам, че съм израсъл с баба, която е имала пряк досег до ония живот преди, не много отдавна, преди по-малко от век, когато нещата са се случвали по един доста по-романтичен начин. И съм чувал за това ежедневие, за предметите от тогава, за това как са се събирали обичаите, които са правили. Те са били живи. Сега правим такива обичаи, но те са възстановени. Те не са част от нашето ежедневие, както са били тогава. Следващия въпрос, който искам да ти задам, е: колко е важно да имаш познание и култура в работата с фолклор, както ти спомена за събирането на предмети, за традициите като цяло. Колко е важно и значимо това? Това е риторичен въпрос, защото в наши дни всеки може да прави всичко и да е всичко. Какъвто и да е стил на работа, каквато и да е насока на работа. Но според мен човек трябва да има една много така солидна подготовка, не просто обща култура. Трябва да бъде добре подготвен и теоретично. И сега, когато говорим за музика, за фолклор, колкото и да сме иновативни, колкото и да имаме интересни идеи да се случват нещата ни в съвремието, ние трябва да познаваме образците от миналото. Образците, говоря, музиканти, певци, хореографи, също така еталони в моя случай на песни, на музика. Историографите, хората, които са събирали, фолклористите. Нали, трябва да имаш една много добра теоретична база, за да може да градиш нещо ново. Аз съм винаги в подкрепа на експериментите, на смесването на фолклорни мотиви с нещо ново, но това не може да се прави просто така хаотично. Става някаква еклектика на случайен принцип. Така че много е важно да има една такава солидна основа.
Така е, и аз съм съгласен с това, което казваш и искам да те питам и нещо друго. Във връзка с българските традиции и обичаи, смяташ ли, че те с времето са започнали да се загърват от народа ни и ако да, какъв е начинът по който те да продължат да съществуват без да бъдат погубени в бъдеще? Ами аз съм много позитивен като човек и вярвам винаги в щастливата развръзка на нещата, но не мога да не кажа, че за съжаление до голяма степен традициите ни и ценностите, което е много тъжно, са загърбени и липсват в ежедневието ни. Има едно голямо завръщане към фолклорната традиция в последните години. До голяма степен това е комерциално и почива на обслужва някакви интереси, които не са толкова чисти. Все пак, това връщане към фолклора е нещо хубаво. Радваме, че има много семейства, ще започна от единицата на семейството, много семейства, също така много културни институции, читалища, малки училища, малки клубове, които наистина поддържат тези традиции в един чист вид и го правят от любов към традициите. Не говоря вече за големите институции, чиято мисия е това. Така че вярвам, че нещата ще бъдат така добри, ще се запази, но няма да е лесно. Със сигурност. В анонса, който направих в началото, споменахме, че любовта ти към фолклора е дошла от твоята баба. Можеш ли да ми разкажеш кога най-силно си усетил тази любов към фолклора и съответно как тя те е насочила да продължиш дейност на следващо ниво като изпълнител и създател на български народни песни? Ами, чак създател не мога да кажа. Може би след като тя си отиде. Защото аз имах един много дълъг период, в който се бях отказал от музиката. Преди много години така се случи, че в музикалната академия не ме приеха. Бях много разочарован, бях решил, че това ще остане една несбъдната мечта и бях много щастлив с това, защото моята максима е, че един добър учител, един добър преподавател е провален актьор или музикант. И аз казвах винаги, аз съм провален музикант, ще бъда добър учител. Обаче то се ми стоеше вътре и аз си пеех, слушах много и просто реших, че в един момент трябва да опитам, макар и да се проваля, да съм опитал. И вече имайки първите срещи с публика, с реална публика, ти виждаш как хората го приемат, по какъв начин действа. Имам песни, на които хората плачат. Всеки път, когато пея песента, те плачат. Примерно едната песен по стихове на Катя Кирянова за дядовата къща, за детството, за миналото, което почти всеки един от нас се припознава, те плачат. Има случаи, в които ти показваш неща от дадена фолклорна област или нещо ново, нещо различно и виждаш, че хората го научават, харесва им, те го заобичват, което е ценното за мен. И това много ме радва. Ти заговори за тези неща и аз искам да те попитам, можеш ли така вече да се обърнем към твоето творчество? Да ни разкажеш за създаването на текста на песента "Ти или брате" и за стихотворението "Подялба", което присъства песента и въобще за интересите и въобще как да пишеш поезия, да се занимаваш с поезия. Да. Ами, как да кажа, творчество звучи много сериозно. Аз гледам да не се взема много на сериозно. Нещата, които съм направил. "Ти ли брате" всъщност е първата авторска песен, както споменах, която записах. Стихотворението "Подялба" се роди, може би една нощ беше, от случка, която се случваше на моето семейство. Българите, или може би хората като цяло, сме много алчни и разбира се, ставаше въпрос за подялба на земя, на имот. И всъщност, освен романа на Елин Пелин, няма много песни за подялбата. Има една песен на Елена Валеова, която за съжаление изгубихме преди няколко месеца, една македонска певица, която е пак за страшна подялба в село Настана, но аз не знам много такива песни. И всъщност това беше моето послание, че хора, ние живеем някакъв живот, който е изключително кратък. И ако ние в този кратък живот се занимаваме с това да делим нещо материално и то с най-близките си, с братовчеди, с братя, с най-близки хора, това е смешно, това е несериозно. И моето послание е това. Знайте хора, знайте братя и помнете, кръвта вода не става. Знайте и не се делете, даже Бог това не дава. Това беше моето послание. И всъщност от тогава има може би още две песни по мой текст. Едната излезе току-що. Тя има също послание, тя е доста по-така лека като тематика. Посланието е, че ние балканджиите се събираме да танцуваме, да пеем, да ядем, да пием заедно. И посланието на песента е хората на хорото не случайно са ръка за ръка. Бедни, богати, мъже, жени, големи, малки преносно. И трябва така да бъдем винаги заедно. Така че ми се иска нещата, които правя, да имат някаква стойност и да имат някакво послание. Много съм съгласен с теб и споделям това мнение, че човек, когато се занимава с творчество, трябва да дава някакъв смисъл, а не просто да
да го прави по начин, по който просто да се даде под някакъв вид на хората и те да не могат да усетат емоцията на съответния артист, който е създал произведение или каквото и да било друго, поезия и така нататък. Следващото нещо, което искам да те питам, ти си изключително ден в своето творчество в последно време. Можеш ли да ни разкажеш за своите така последни музикални проекти и дали можеш да кажеш един от тях, който е така по-значим за теб? Разбира се. Ами, пак мога да кажа, че съм късметлия и щастливец. Сега резултата, плодовете, които се виждат, са резултата от един дълъг процес и от усилия. Усилия като работа, като подготовка и също така финансови инвестиции. Изпращам 25-та година с 3 нови песни. 2 от тях облечени във видеоклипове, доста солидни неща, доста солидни проекти и още 2 почти готови проекта, много интересни и различни. Преди 2 месеца излезе един компакт диск на една родолюбива организация от Драгоманско и Сливнишко, които възстановиха един техен краевед, беше събрал и издал в песнопойка песни от баба си, от техния край. Така че тези песни композитор Иван Йосифов аранжира и ги издадохме, за да се запазят за поколенията. Специален проект е това за мен, тъй като ми е голяма гордост, че ме поканиха да изпея една от шопските песни. Съпровод на гадулка. Така че това е едното нещо, което представихме. Буквално преди дни излезе и авторската ми песен на Дайчо Хорото. Не Дайчово хоро, на Дайчо Хорото, с малка буква се пише Дайчо. И тук всъщност исках да покажа, че Дайчо е дума, която е жива. Това е диалектна дума, която означава войчо. И всъщност в някои части на България все още се използва Дайчо, Дайчовица, войчо, война съответно. И едно Дайчево живо северняшко хоро. Нямах северняшка песен в репертуара си, текстът е мой. Другото нещо, което пуснахме е с моята колежка Ваня Трифонова, шопската певица. Една песен, която записахме преди почти година, аранжирана, по нейния музика и текст, аранжирана от един много специален човек, от Кирил Владов, който дълги години е бил корепетитор в хореографското училище в София, музикант, акордеонист. За съжаление го изгубихме в началото на тази година и това беше последния проект, по който той работи. Даже той беше в болница, беше се повъзстановил, направи аранжимента, изключително професионален, изключително богат аранжимент с живи инструменти и малко след това се влоши. Така че този видеоклип излезе в негова памет, излезе на 6 ноември на Николден по една от фолклорните телевизии. Там също има послание много силно за силната връзка между майката и сина. И това, че каквото и да се случи, майката е човекът зад нас мъжете. Има най-голяма сила, има най-голяма подкрепа. Така че по този начин с много пълно сърце и така богато творчество изпращам годината. Двете неща, върху които работя, са една песен, първата песен по моя музика. И аз всъщност това твърде така самохвално да го кажа, по-скоро мелодия, която ми дойде. Пламен Велинов облече в аранжимент. Това е една патриотична песен, по-шлагерна, малко по-естрадно звучи, която живи и здрави ще реализираме в началото на другата година. И другото нещо е пак една различна от моя стил песен, балада за Ичко Бойчев. Ичко Бойчев е войводата, един от освободителите на Горна Джумая, на съвременния Благоевград и на неговите сподвижници. Целта на това видео е да бъде едно кратко документално филмче в рамките на 3-4 минути. Имаме много интересни кадри и резултатът, дай Боже да се случи, ще бъде много интересен. Пак предстои в началото на 26-та година. Можеш ли да ми кажеш, нали, ти като творец, който, нали, създава музика, какъв е, нали, твоя любим стил? Как виждаш ти себе си като изпълнител и в какъв стил, нали, правене на музика в момента? Много труден въпрос ми задаваш. Сега аз вярвам, че един музикант като е музикант, той е музикант. Един певец като е певец, той трябва да пее добре и да може да пее добре в различни стилове. От друга страна, сега аз не мога да се пусна да изпея нещо оперно или да изпея нещо от Родопската фолклорна област. Няма да звучи по начина, по който трябва да звучи. Така че фолклора, разбира се, народното пеене на мен ми е много любимо, но аз реално съм започнал с поп и джаз. Така че може би нещо в по-такава насока. Сега едва ли ще изпея някакви супер модерни, супер специфични джаз стандарти, но може би нещо по-естрадно, нещо по-шлагерно бих включил. Отделно имаме идея с колежка да направим дует в по-така диско вариант, това, което е модерното, но едва ли
посоката ми на развитие ще бъде много различно от това, което съм показал до сега. По-скоро се надявам да бъдат по-изпипани нещата, още повече на ниво и такива, че да остават във времето. Преди малко ти спомена, че имаш дуетни песни с фолклорни изпълнители. Кои от тях харесваш и с кой от тези действащи изпълнители би искал да направиш дует в бъдеще? О, да. Първо ще започна с втория въпрос. Имам една много любима песен, странджанска песен на Магда Пушкарова. Тя е изпълнявана и от други изпълнители. Песен на бежанците, българските бежанци от Беломорска Тракия, "Що ме не ожениш, мале". Много искам да я запиша тая песен. Де да знам. С някои от големите певици имах идея да поканя Налина за дует, но може би, не знам, Светла Караджова или някакво такова име, ако трябва да кажа Бинка Добрева, дай Боже. А иначе относно моите дуети, това са колеги, които много уважавам. Една от тях е и вокален педагог Виктория Мирина, с която имаме заедно и други проекти. Тя ме покани да изпеем една шопска песен. С Ваня Трифонова имам 2 дуета. Йорданка Велева от Хасково, с която Пирин Фолк ни събра. И сега подготвим още един, сигурен. Надявам се, може би и с една от нашите колежки от университета, което все още ще запазя в тайна. От тези дуетни песни имаш ли някоя, която така да ти е по-любима, да ти седи повече на сърце? Честно казано, аз моите песни не си ги слушам. Нали? Така да седна и да си пусна моя песен едва ли. Има по различни причини. Както казах, примерно песента за майката ми е много на сърце заради текста, заради посланието. Вяра не губи, една друга песен с Йорданка Велева, която направихме за Пирин Фолк, ми е също много на сърце, защото там пък я направи един македонски музикант и аранжьор, която пък носи съвсем друг, как да кажа, друго настроение. Нали, Тони Стевановски работи по нея. Така че всяка една. Абре Стойчо, която възродихме с Ваня Трифонова, също пък ми е любима, защото това е песен на Венера Майеркова и Ганчо Николов, емблематични имена за Пиринската фолклорна област, които, за съжаление, да не кажа думата забравени, не са толкова популярни сега и почти не се пускат по радията. И аз много се надявах, възраждайки тази песен, ние не да изпеем по-добре от тях, защото това няма как да се случи, а да бъде един шорткът към оригинала, към песента от 70-те години на тези големи имена. Така че по тази причина пък и тя ми е на сърцето. Сега ми се иска малко вече да излезем от темата за фолклора и да се насочим към твоята основна дейност. Mm-hmm. Ти си филолог по образование. Искам да ти задам един въпрос. Как реши, че ще учиш филология и как се зароди интерес ти да изучаваш езици и да ги преподаваш? Аз, както казах, майката е основополагаща роля в живота на един мъж. Всъщност, когато не ме приеха в музикалната академия, аз бях казал, че единствено това ще кандидатствам. Аз исках само да пея, нищо друго. И аз нямах варианти. И майка ми каза, ти трябва да работиш. Намерила съм ти работа в гимназията в Елин Пелин, защото тък му бях получил сертификат от Кембридж за език. И аз казах, как ще преподавам? Това е сертификат за владеене. Аз нямам идея от преподаване. Тя каза ми, след като няма да учиш, ще работиш. И така започнах да преподавам в Елин Пелинската гимназия в далечната 2004 година. Успоредно се готвих да кандидатствам и другата ми любов са езиците. Исках да уча екзотичен език. Това бяха хинди, арабски, гръцки, новогръцки. Имах висок резултат и ме приеха в първата специалност, която беше като желание, новогръцка филология. Тогава нивото беше жестоко, конкуренцията беше жестока, за което много съм благодарен. И така се сблъсках с гръцки език, без да зная нищо. Започнах от азбуката и това се превърна в една много голяма любов. Гърция е моята втора родина, незнайно защо. Именно следващия ми въпрос е точно заради това. И исках да те питам колко труден е той за научаване и има някакви специфики при неговото изучаване и колко време практика е нужно, за да можеш да говориш свободно. Както всяко нещо, спорт, музикален инструмент, пеене, език, трябва целенасочена работа и усилия. И това го подчертавам много дебело. Налага ми се в последните месеци да го подчертавам във всеки един от капацитетите ми в комуникацията с хората, защото децата и основно родителите им си мислят, че нещата се случват лесно и че има безболезнен начин да се научиш да свириш на цигулка, да се научиш да пееш, да се научиш да говориш гръцки, английски и така нататък. Не става. Полагат се усилия. Усилията са редовни. Усилията са целенасочени и само тогава може да има напредък. Гръцкият е много близък до българския в много отношения и много различен в други отношения. Това е един много богат език, предвид неговата възраст. Много стар език, с много дълбока, дълга традиция. Мога да кажа, че
в сравнение с английския до голяма степен е по-труден предвид граматиката, но като словоред, като изказ е много близък до нас, защото ние сме едно цяло, ние сме на Балканите. Начинът, по който аз ще се изразя идиоматично на български и гръцки е абсолютно идентичен, не толкова на български и английски. Тоест, ако искам да кажа гарвам, гарва на око не вади, абсолютно същото ще бъде на гръцки, ако знам думата гарвам, думата око, ако знам глагола вадя. На английски няма да е същото. Така че това мога да кажа като паралел и един изключително богат език. Ако трябва да избираш между английски и гръцки език, кой от двата ти е по-любим? Не мога да кажа. Аз съм учил 10 езика до момента. Последният език, с който се занимавах, беше китайски. Във всеки един от тях има една красота и едно удоволствие от това ти да се докоснеш до този език, да можеш да прочетеш нещо в оригинал. Аз с английски работя от 22 години. Дали уча от преди това, но работя с него 22 години. С гръцки работя може би от 13 години. И всеки ден се очаровам и от двата езика. Не мога да кажа, и двата са ми на сърце. По някаква причина, пак казвам, много естествено ми идва гръцкия, незнайно защо. Аз съм учил в друга езикова среда, не сме наблягали толкова на комуникацията, аз не съм имал комуникация с гърци, но колкото и самохвално да звучи, на няколко пъти съм имал случаи в Гърция, в Кипър, да не ми вярват, че аз не съм грък. Даже в един случай имаше интервю за телевизията и аз казах, аз не съм жител на вашата страна, какво да ви кажа? И трябваше да покажа лична карта, за да докажа, че аз съм българин. Да. Искам да те питам за работата ти, въобще за преподаването. Кой така по-интересен момент можеш да ни споделиш от твоята работа като преподавател? Много интересни моменти имам. Работата ми, сега скоро с някой си говорихме, ако го приемаме работа нещо, което трябва да свършиш, аз не работих, защото аз правя нещо, което ми доставя удоволствие. И трите езика, които преподавам в момента, това са гръцки, английски, български на чужденци, ми доставя голямо удоволствие да ги преподавам, да работя с тях, да създавам материали и да виждам как хората напредат. Тоест, моята радост е това те да могат да правят нещо по-добре в резултат от урока с мен или уроците с мен. Освен на езици, последната година ме поканиха в едно от началните училища в Елин Пелин да води избираем предмет клуб по родолюбие, традиции и фолклор. И това също много ми достави удоволствие, защото е нещо ново. Това е предизвикателство за мен. Аз много чета за него, много неща събирам, консултирам се. И това да видя, че тия деца в тия 30-40 минути, в които работим, не искат да си тръгнат или са фокусирани, или запомнят веднага. Примерно, един ден трябваше да импровизирам, защото нямаше интернет. И аз бях подготвил презентации, бях подготвил други неща, не можах да ги покажа. Показах им една броилка, която знам от баба ми. Те толкова се ентусиазираха. И равно тази броилка, която аз няма къде да ме съм научил от нея, ще остане да живее в тия 10-20 деца, които са я чули. Куриозни моменти с тях има много. Особено в момента се опитвам да ги така вкарам в повече български неща. Примерно ги питам, коя българска приказка знаете. Те ми казват Спящата красавица. Или показвам снимка на Крали Марко, те казват това е Свети Георги. Куриозни неща от този тип. Но се научаваме и скоро време ще покажем резултата. Ти спомена за този предмет трудолюбие. Може ли да ни разкажеш малко по-подробно какво представлява той и каква е целта на неговото обучение? Какво трябва да усвоят самите деца като знания и като умения? Това е, както казах, по покана на ръководството на начално училище Христо Ботев в град Елин Пелин. Го направихме това нещо като избираема дейност. И аз много оптимистично очаквах, че няма да ми отнеме повече от 30-40 минути на седмица, защото очаквах да имам 5-6 желаещи. Към 15 септември това бяха 52 деца, към момента са над 60 деца, които искат да го изучават. Това не е учебен предмет, това е 30-40 минути на седмица. Разбира се, те са разделени на групи, в които ние си говорим за наши традиции, обичаи, пеем наши песни, танцуваме наши хора, разказваме им български приказки, чета им, държат те да научават неща наизуст, да пипнат неща. След малко ще ви покажа, носи реквизит. Примерно скоро им показвах църволи. Те си мислеха, че църволите са направени от плат. И като го пипнеш, ти виждаш, че това не е плат. Виждаш, че това е кожа. Кожата е обработена от едната страна, грапава е от другата страна, вретено, че е направено от дърво, че е остро, че се върти. Много такива неща, които те в наши дни децата, младите, могат да видят само в интернет. Искам те да се докоснат до тези неща, да усетят, че менчето, това не е кофа, това не е метал, това е един червеникъв метал, който е лек, който е еди какъв си на цвят, като го пипнеш е студен, и това обогатява тяхната представа. По този начин те ще имат досег до нашия фолклор и традиции и вече те могат да вземат информирано решение, да, това е за мен, аз ще го последвам, ще го харесам или не. Окей, да не го харесат, но те трябва да имат уважение към него и да имат тази информираност.
И по този начин се занимаваме с тях. Тази седмица, живи и здрави, предпразнично ни предстои посещение на етнографската сбирка в Елин Пелин в града. Има такава в читалището. Там ще направим обобщение на материала от тези 2 месеца до сега. Ще си попеем, ще си поиграем, ще попипаме предметите наоколо. Ще ни посрещнат местната фолклорна група, защото за мен е много важно да има този мост между поколенията, колкото и изтъркано да звучи. За 15 септември ме бяха поканали да изпея една жетварска песен и аз казах, добре, първо, това са песни пяти от жени. Второ, те са двуглас, шопски двуглас. Трето, имаме фолклорна група. Дайте да поканим местните баби, те да се включат в това. И беше много красиво, защото първо за жените това беше голямо вълнение да пеят на този. Беше като фолклорен мюзикъл да пеят на децата. Второ, за децата това беше нещо различно. И когато ги попиташ какво означава народно пеене, те ще кажат, това са жени, които пеят. Каква е жетварската песен? Те са, ето, едните пеят, другите отпяват. Не пеят заедно, разделят се. Само като са го чули и видели, могат да го знаят. Като им го кажеш на теория, това няма да остане. Ти спомена за моста между старото поколение и новото поколение. Аз искам да захванем една тема, която е свързана с образованието, с българското училище. И въпросът ми е именно в тази връзка. Къде според теб през последните 20-30 години се прекъсна връзката между учителят и учениците? Ами може би оттам тръгват нещата, където се прекъснаха как да кажа, ценностите. Много е тъжно, но много хора имат занижени ценности или нямат такива. Говоря за ценности като уважение към човека, независимо какъв е човека, когато той е по-голям. Първо, ти дължиш уважение на всеки, by default. Второ, ако човекът е по-квалифициран от теб, или по-възрастен, или по-опитен, или каквото и да е. Отделно всички тези ценности в семейството. Оттам, съответно, фигурата на учителя, до каква степен той е авторитет вече. Сега, много е комплексна ситуацията, тъй като аз съм бил и от двете страни. Ситуацията, в която колегите в държавното образование работят. Първо като физическа база, второ като брой часове, трето като учебни материали и учебни програми. Има безумия безумни. И за езиците говоря, и за вече има горе-долу идеи за музиката. Подкрепата съответно, отношението на обществото към тези учители. Какви неща съм чувал от родители по адрес на учител или адресирани към учител пред децата, това просто е нещо, което, как да кажа, не би трябвало да се толерира. И оттам вече тази фигура, която трябва да е колосална, почва да спада. Няма как тия деца да имат това уважение. Те трябва да го видят от някого. В същото време, пак казвам, благодарение на работата си доста пътувам последните 2-3 години, има много хубави примери на не такива светли личности и те не са личности, които се показват по медиите, по трибуните, по телевизиите, по влоговете. Това са хора, които си работят в местното училище, в местното читалище или местния клуб и вършат много добра работа. Миналата седмица, тъй като съм изпитващ за университета Кембридж, бях в езиковата гимназия в Стара Загора, където изпитвахме деца оттам. И в класната стая ти виждаш една класна стая, която не е направена много богато и с много пари, но тя е уютна, тя е направена с любов. Ти виждаш събраните, надписани красиви тетрадки от преподавателя, виждаш другата купчина с съчиненията им, виждаш нещо, някакви проекти. Тоест, този човек е проявил любов, сериозно отношение към работата си и резултата бяха тези деца, които ние изпитваме, защото те бяха наистина подготвени. Много е трудна ситуацията в образованието, но това не е само в България. Нали, хората казват, при нас е най-зле. Не е така. В Гърция е по-зле. На световно ниво тези отношения, тези ценности, айде да кажем, да не кажа липсват, те се преосмислят. Ти, докато беше в Гърция, успя ли по някакъв начин да имаш някакъв допир до гръцкото училище, да видиш, нали, по някакъв начин как се случва самия процес в класната стая или било то? От първа ръка? Да. Ами в Държавно гръцко училище не съм бил. Значи аз често пътувам в Гърция. Първо, че уча там. Второ, правя доста обучения за учители. Преди години си сътрудничах с Британски съвет Гърция. Обучавах учители от целия свят там летата. Но имам много колеги. Една от моите учителки, които работи за мен, е базирана в Гърция. Освен това, участвам в много семинари, аз правя обучение, участвам в конференции, така че имам добър поглед върху образованието там. Как да кажа, като ниво е горе-долу като тук, може би една идея по-зле, с тази разлика, че там има едно, нарича се параобразование. Тоест, ако ти имаш 10 предмета, които изучаваш, ти по тези 10 предмета трябва да ходиш на школа, всичките години, които ходиш на училище, за да може да изкласиш и да вземеш своите матури. Тук поне са 1-2 предметите. Там са всичките предмети. И е много скъпо за родителите да си го позволят. Преди малко
се заговорихме за това учителя, каква личност трябва да бъде в класната стая, нали, описана като едно светило, дори пред учениците. Какво според теб трябва да притежава като качество един учител? Първо, най-важно, дебело подчертано, трябва да има уважение към личностите пред себе си. Независимо дали те са на 5 години, на 50 години, всякакви случаи съм имал. Съм хора, които са полуграмотни, доста така солидна възраст, които искат да учат език. И това аз приемам като личност, която иска да се развива, личност, която е постигнала нещо в живота, независимо, че не е имала възможността да се ограмоти. Така че първо уважение. Малките деца, независимо дали са на 3 години, те усещат това нещо. Усещат, когато ти се отнасяш сериозно, ти си добронамерен и искаш да ги научиш. Независимо дали си в един техникум с по-буйни момчета, да кажем, в едно училище с девойки, които се занимават с нещо съвсем друго и не искат да учат. Когато ти проявиш това уважение, ти го изискваш с поведението си и ти го получаваш. Вярвам, че това е най-важното. Оттам нататък вече идват квалификациите, титлите, претенциите, защото всичко това е най-голяма суета, но ти ако излезеш и кажеш, аз съм филолог, аз имам еди какво си образование, еди какъв сертификат, това няма да доведе до уважение и до обратна реакция положителна. Това е много така наистина. И исках да те питам според тебе, как може самото обучение на децата в училище да бъде така една идея по-ползотворна за тях и те да имат по-голям интерес към това и да го вършат с една идея по-голямо удоволствие, а не както е сега, примерно да го правят по задължение. Да. Пак не е лесно да се отговори с един отговор, но трябва да, тук е ролята на семейството. Родителите трябва да бъдат въвлечени. Не толкова те сами физически да участват, да правят нещо, но като отношение, като една така внушение от вкъщи, едно възпитание. От друга страна, това, което преподавателя подготвя и начина, по който поднася нещата, професионализма, това, че часът започва в 20, ти да бъдеш там 3 минути по-рано, в 20 да си готов да започнеш активната работа, защото когато ти си там 2 пъти в 20 те не са дошли, на третия път и те ще дойдат на време. Ако часът ти започва в 20 и ти в 23 започнеш да пристигаш, да си отваряш компютъра и така нататък, няма как да очакваш нещо различно от тях. Другото, сега ние като всеки един човек, малко или много почва да свиква и така да се приема, че нещата ги е правил, да не се влага толкова. Но без една подготовка, без едно сериозно отношение, се личи, когато ти не си подготвен. Тоест ти трябва да бъдеш подготвен. Ако нещото, което ти ще представиш, не ти е интересно на теб и ти не се чувстваш уверен, няма как да е интересно на тях и те да те приемат на сериозно, защото те ще видят тая увереност. И разбира се, пак казах, нали, желанието винаги да бъдеш позитивен. Каквото и да е. Не е край на света, ние не сме, аз казвам на моите учители, които обучавам и имаме методическа дейност, ние не сме хирурзи. Нали, това ти в този час да се провалиш, няма никой да умре. Но целта е да ги минимизираме тези недобри опити, недобри преживявания за нас и за учениците. Така е, ти захвана темата за, така да се каже, за това да идват на време децата и така нататък. Това също се касае до дисциплината. Така е. Дисциплината, поне по мое мнение, в момента е изключително на заден план оставена и дори смятам, че липсва. И това също много се отразява на цялостния процес. Така е. По какъв начин мислиш, че трябва да се подходи да може децата да са доста по-дисциплинирани от това, което наблюдаваме в момента като реалност? Първото нещо е примера. Примера, който обществото, родителите, учителите дават. Нали, знам, че е изтъркано, но това е. Няма как ти да изискваш от някого да прави нещо, ако ти самия не го правиш редовно и не вярваш в това. Второ, винаги трябва да има адекватни изисквания и очаквания. Тоест, трябва да е премислено какво можеш ти да очакваш реалистично да се случи, в какви времеви рамки от кого. Нали, ние много често като учители правим нещо различно в часа и казваме, ма те не го харесаха, това не върви. Няма как от един път да върви. Трябва това нещо да олегне, трябва това нещо лека по лек. Аз винаги казвам, малко съм рязък в преподаването. Трябва да напъваш, но не прекалено. Напъваш докъдето поемат, след това дърпаш леко назад, но продължаваш да напъваш. Така че едното нещо, което казах е примера, реалистичните очаквания и вярата в това, че нещата ще се случат и положителното отношение. Не може ние нон-стоп да казваме, учениците са лоши, те са отвратителни, те нямат никакви познания. Не може да казваме, младото поколение актьори не струват, от младите певци никой не става.
Не може да е така. Ние трябва да вярваме, че нещата се развиват, променят се. Сегашните млади са различни от младите по мое време и от младите по времето на моите родители. И това е нормално да е така. Така е, съгласен съм с теб. И преди да преминем така към един много интересен, нали, финал, който ще видим след малко, искам да ти задам един въпрос. Ако трябва да дадеш съвет на хората, които искат да станат учители, какъв би бил той? Ами да го правят, да направят тази стъпка, само ако са сигурни, че това е тяхното нещо, че ще го правят с любов. Не защото е престижно, доколкото е, или защото това ще им донесе конкретни материални облаги, или защото няма друга опция, или защото вярват в максимата, че всеки, който е некадърен да направи нещо друго, става учител. Не. Много утопично би било, но все пак би било хубаво, ако те имат така представа, че от тях зависи до голяма степен бъдещето и развитието на младите, на нацията, но дори да нямат чак такива идеалистични виждания, пак е хубаво поне да са сигурни, че ще бъдат достатъчно положителни и сериозни в работата си. От друга страна, трябва да има и някои основни неща, като търпение, като желание да се усъвършенстваш. Нали? Не всеки има търпението да бъде преподавател. Аз самия съм изключително нетърпелив и прибързан и така нервен на моменти в ежедневието си, но когато преподавам, аз се очудвам на себе си откъде имам такова търпение. Понякога просто излизам от кожата си, но аз съм изключително търпелив. Така че това също е много важно. Нали? Не всеки е създаден за такова нещо. И другото, което е примерно по един начин преподаваш на много малки деца в детска градина, по друг начин на бизнес клиенти, по трети начин в университет, в една академична общност. Нали? Има различни типове учители, всеки има своя стил и съответно трябва да се насочи натам. Абсолютно съм съгласен с теб и преди да преминем към финална част, искам да те попитам, нали, отново да се върнем на темата за учителят. Можеш ли да кажеш 5 качества, които са задължителни за един учител? Най-общо за един учител. Първо, човечност. Второ, уважение към другия и към себе си, защото ти не можеш да уважаваш, трябва да имаш достатъчно уважение към себе си. Търпение, трябва да бъде търпелив. Казах ли да бъде положителен или да бъде положителен? Да. Така. И също така сега помага и за мен е много важно човека да бъде, да не използвам чужда дума, креативен, творчески ориентиран. Нали, ти със всяко едно нещо, което ти се случи, което ти попадне, предмет, идея, липса на предмет, да може да играеш така, че това да бъде полезно и да бъде използвано по начин, който ще има положителен резултат в крайна сметка. Мога ли аз да кажа нещо като качество, поне което смятам, че е много важно? Ще бъде интересно да сравним. Автентичност. Много според мен това е изключително важно качество. Един преподавател да покаже как той вижда самия процес, как иска, нали, да развие това, което е подготвил за децата и съответно те да откликнат на това нещо. Да бъдеш себе си. Абсолютно. Това е много важно. И вече стигнахме до финала на нашия подкаст и като за финал малко ще си разменим ролите с Боби и той ще ми зададе въпрос на мен, на който аз да му отговоря. Какво си им подготвил, Боби? Така, сега не бяхме говорили за това, бях помислил за въпрос, но реших да те изненадам и теб. Не знам доколко се вижда, но тук до мен е моята вълшебна чанта, която използвам в часовете си по родолюбие. В нея има различни предмети от бита едно време. Няма да вадя всичко, но ще извадя една вълшебна делва. Не се знае какво може да има някакво животно с крака, пълзящо или каквото и да е, но ти като един смел бив спортист може да бръкнеш и да видиш какво ще ти се падне. Супер, я да видим. Тук може да не ме изяде нещо само. Бръкна вътре. Я да видим. Охо, я. Така. Само преди да го прочетеш, това е делвата, която използвам с моите ученици в началото, за да видя какво е нивото им и какви познания те имат по традиции, фолклор и така нататък. Има въпроси, необикновени въпроси от типа на коя народна песен знаеш, какво ти харесва в фолклор, имаш ли любими народни приказки, кой е любимият ти герой от българската митология или любимо създание и просто те бъркат и вадят. Но по този начин това не е просто ние си говорим или аз да изпитвам на дъската и става по по-интересен начин. Да видим какво се падна на теб. Наистина това не е подготвено. Много интересен въпрос се падна, да видим сега, че аз вече не мога да си помня кои български народни приказки знаеш. Еха. И аз сега да видим. Някой от северо-западния край, може би? Първата, която се сещаме за Хитър Петър, със сигурност. Добре. Да видим някоя друга. Тук много ме фана на Къспас, между другото. Но не мога наистина да си спомня сега в момента на някоя друга.
Хитър Петър със сигурност е първата, която ще се сета. Но... Често казано, даже и в момента имам книжка с приказки и разкази за Хитър Петър и Настрадин Ходжа. Много използваме тях, защото те са кратки, поучителни и доста често чета на децата. Пускал съм и филма за Хитър Петър. Но за моя тъжна изненада, в началото, когато попитах някои деца, те не бяха чували за Хитър Петър. Те не знаеха кой е това. И както каза, това е един емблематичен герой от нашите приказки. Другия герой, който искам децата да познат е Комчо Вълчо, Комалиса, съответно какви черти на хората те притежават. Всички други митични същества, златни ябълки и така нататък. Ами може би за домашно ще трябва да подготвиш няколко приказки. Задължително. Обещано пред камерата. Бо, искам изключително много да ти благодаря за това, че прие моята покана да бъдеш гост в нашия подкаст. Изключително, така да кажа, съм много щастлив, че успяхме да изговорим всичките тези неща за българското училище, съответно за твоята дейност като преподавател и най-вече нещо, което ни свързва фолклора. И аз изключително много съм благодарен и се радвам, че беше мой гост днес. Аз също ти благодаря. За мен беше предизвикателство, както казах, и въпреки участията и интервютата, така ми беше леко притеснено. Радвам се, че поговорихме за всички тези неща и много се надявам, както винаги казвам, когато има някакво предаване, надявам се да достигнат до хора, които ще ги чуят. Защото в наши дни пишещите са повече от четящите, пеещите повече от слушащите и много такива хубави думи и хубави неща, които се казват, потъват в нищото. Някои хора нямат уши за тях. Така че много се надявам този подкаст да стигне до хората, за които е предначертан. И нещо като за последно, какво предстои за теб? Как виждаш ти бъдещето? Надявам се то да бъде спокойно. Аз се опитвам, когато ходя на църква, едно от нещата, за които се моля е Господ да ме смири. Защото с тия, аз съм зодия лъв, нещата, които си поставям за цели, гледам да ги постигам, почти никога не се отказвам, поне до сега. И може би в доста моменти има нужда някой да ни смири, когато трябва. Така че хората да бъдат смирени и да се радват, всички да се радваме на малките неща, да имаме очи за хубавите неща около нас, защото те много често са до нас, но ние гледаме към нещо по-голямо, илюзорно по-далече и ги пренебрегваме тия малки неща. Това би било моето пожелание и послание. Супер, много се радвам. И това е.